тези български офицери са с друго усещане за достоинство, с друго усещане за престиж. Офицерската професия тогава е една от най-тачените професии. И не случайно култа към Дрангов, култа към полковник Дрангов е много по-широк, отколкото е култа към един военачалник. Той е култ, който е разпространен в цялото българско общество. Изключително престижна е въобще ролята, мисията, мястото на офицера. Както едно време се шегуваха моите родители и моята баба, по комунистическо време имаше офицери, полковници, които примерно си купили един килим и го метат килима върху пагона и го си го носят вкъщи. Това е абсолютно недопустимо до 1940 години. Просто не може да стане. Значи, офицера не може по такъв начин да озлочести своята офицерска чест и своя мундир. Това не е възможно да стане. Начинът, по който офицерите са се държали в общество, това са били едни от най-престижните фигури в българското общество. Това са били хора, които не само са имали изключително самочувство и достоинство, но хора, които са знаели цената на професията, знаели са как да създават култ към себе си. И разбира се, този култ към полковник Дрангов, който и до сега е жив, е нещо абсолютно уникално. Очевидно, че той е не само с словата си, с брошурите си и така нататък, той е фигура, която е интелектуалец от най-висш ранг. От най-висш ранг. И той е интелектуалец и всъщност и политически деец. Така че, чест и слава на тези наши